Здравейте всички, аз съм Борката ТВ, вие сте с новото ми видео на Fortnite Save the World. Поради големия интерес от миналото видео, аз реших да почна да събирам отново лами и да направя второ видео, така че да, днеска ще отваряме още повече готини лами, но преди да започнем да ги отваряме, може да оставите по един лайк на това видео, да се абонирате за канала и също така ме напомняме, че имам Support Creator в Fortnite Item Shop-а, Борката ТВ, by the way, и всяка покупка помага на мен и канала ми. А сега, нека да преминем към отварянето. Първо ще покажа какви лами съм събрал. Та, виждате, Epic са ни подарили цели две безплатни лами за 50 V-Bucks и една за 1500. Това е голям жест. Аз не мога повярвам, че имам безплатна лама за 1500 V-Bucks, както и всички останали. Но, това е най-малкото. Тук виждате цели 22 лами, като по-голямата част са, нали, пиратски, апгрейд лами, скематик лами са по-малко, виждате. Около 7 лами, толкова успях ги прибера, 6 може би. И като отидем при лут, виждаме една Legendary Troll Stash лама. Тегавите 93 мини лами, които ще ги таймлапсвам сигурно към края на видеото. И тук тези лами имам 8000 билетчета, което означава, че са 16 лами, но от оная безплатната ще вземем още 1,5, тъй че да, ще има да отваряме много лами. Затова, нека да започваме с двете безплатни лами за 50 V-Bucks. Ето ги ревордите, които ще получим, така че да, направо да отваряме. Така, разбира се, Gold лама ми е. Ех, тези графики в Fortnite, не ме радва. Дайте ги пуснем на максималните. Така. И тази лама е обикновена. Сега да знаете, пуснах графиките на Epic и да видим как ще бъде отварянето. Отваряме втората лама за 50 V-Bucks. Опа, тъй по-красива графиката ви гара. И да, тук имаме малко релоджи. Няма да я купувам. Започваме да отваряме ето тази голяма лама, която има всичко легендарно, вау. Бам! Опа! Силвър, голд. Йее! Сега, започваме да избираме. Кои ли герой? Тази имам, затова ще взема ето тоя. Предпочитам Assault Rifle Defender. Този трап, защото е по-добър от гумите. О, буталото, разбира се. Меч. И кой ли снайпер? Да ни кара разлика, нямаше взема този, защото мисля, че е ивент, не съм сигурен. Та, ето ги ревордите от тази 1500 безплатна лама. Просто найс. О! Тук са някакви нови лами. Интересно. Но, нека започнем да отваряме ето тези всички 22 лами. Наведнъж. Айде, започваме. Така, както са подредили там. Е, това е пиратската лама, още от миналия ивент в Fortnite. Берем епик нещо. Добре, два епик. Сървайва ли герой, че беше не се сърстам. Не видя. Пак ще се напълним с доста айтеми да кара и след видеото ще има да чистя бая да ви кара. Ще има са чисти доста. Опа, легендарна лама. Дай нещо Legendary хубавичко, така е, сочно. Опа. Найс, не бяха зле. Опа. Какво си имаме тук да избираме нещо легендарно? Предпочвам конструктор, защото нямам. Добре, тая имам. Дейм, добре в колекшен бука е, ще е пъхна. Yes.
Аре, пъм шотгъна. Добре, доста лами съм събрал. Не очаквах, че са толкова сега хеви кара. Въобще не съм го очаквал. Опа, силвър лама, дай легендарно. Добре. Не са зле, нещата за сега. Добре, скематик лама имахме. Още една скематик. Добре. О, тази лама е доста бедна. Много силвър лама, дай легендарно. О, е, легендари лама. Бам. Давай, злав. Опа, легендари хиро. И... Айде пистол, защото снайпер не ползвам. Добре. Не беше лоша тая лама. Добър герой ми се падна. Скематик лама и това е последната лама, by the way. I'm a llama. Аха, yeah, nice. Добре, скематик лама, нищо лошо. Виждате колко много предмети от тези 22 лами. Просто невероятно. Така. Да отивам и в лут. И да започнем първо с ето тази Legendary Troll лама. Дай ти да отворим. Че от много време ми стои така. Наистина от много време стои така. Опа. Давай Legendary. Ханте, Legendary лама. Давай хубави неща. Оставям си митих нещо. Започнахме с Rare item, което ме наклонява на мисълта, че може да има нещо митих. Дано да има. Не съм сигурен, но... Мале! Колко неща. Ей, шотгън. Опа, ха-ха. Кой ли шотгън да се взема? Честно ви кажа, аз не се разбирам, но ще взема ето този шотгън. Ей, нямаш нищо митик, но не е лошо. Имам 4 legendary item. Not bad. Чакайте, че си помислих, че имам още една. Добре, виждате, имам 11 000 тикет, бяха 8, затова... Ще ги отворим всичките тези... 22 отново лами! Nice! Така че... Започваме с отварянето на тези... Евент лами. Знам, че има доста яки реворди, така ми казаха приятелите и затова сега ще разберем. Добре, много ще избираме. Вземем тоя. Не е зле, но аз не ползвам дефендъри. Нямам време да ви слушам лами. Искам, ама нямам време. Ще стане пред мен дълго видеото. Давай нещо легендари. Завер се. Опа, ето го легендари героя, бе. Аз ви казах. Тези лами са върха.
Нещо музиката се бъгнала в Fortnite, няма лошо. Да. Найс. Nice. Музиката се бъгнала в Fortnite. Не се случва за първи път. Ето още един легендарен айтем, найс! Да, не винаги всяка лама е толкова яка. Доста яки неща получавам. Видям тези епикайта ми за първи път ги виждам. Опа, легендари! Герой, беше епик, сега вече губим легендари. Няма лошо. Моля, какъв беше този епик герой, не знам. Много крипи. Аре, избираме между епик, товато или товато. Ага, взема товато. Антей. Легендари! Коли ще избираме? Аре е този. Предмет Антей. Снайпер. Ще го вкарам в колекшън бука. Няма лошо, тези герои са наистина уникални. Стават още 3 лами, by the way. Не дано са пали нещо готино. Опа, ето го и легендарния пистолет. Ой, кай, пичо. Ти злами са уникални. Опа, легендарен робот си мами. И това е последната евент лама, която ще отворим. Нека да видим какво ще ни се падне. И се надявам ти да изненада с нещо хубаво. Еми, не беше зле да ви кажа. Виждате 198 предмета, просто няма какво да се оглеждаме. Така, и за края на видеото остават тегавите 93 мини лами, пичове. Това ви кажа, освен приятно гледане, ще пусна някоя чил музичка. И да, ще трябва да започнем да отваряме тегави 93 мини лами. Което означава, че ще има таймлапс. Ако искате, може да останете да се насладите и да гледате. Приятна музичка ще пусна. И да, let's go! We'll be right back.
да, това бяха тегавите 92 минилами. Виждате колко много предмети, 498 повече от миналия път. И сега да видим какъв е резултата от всичкото това. Отиваме в Armory, Schematics и да видим удивителните. Въй, колко много! Мале! Да, това наистина са адски много неща. Ще ги чистя след видеото. Като тирим при Heroes, Manage. Виждате колко много герои нови имаме. By the way, това е Renegade Raider. Така, отиваме в Defenders. Удивителната и ето колко много нови Defenders. Разбира се, ще ги изчистя половината. Даже по-голяма част от половината ще ги изчистя. Survival, Manage и... Ето, доста нови Survival има. Ще оправим и складовете. И в стримовете ще видите нещата как съм ги поуправил. На Save the World, разбира се. Така, ето виждате колко по-изглежда реалистична играта с макснати графики и как изглежда както аз играя примерно Battle Royale. Ето така. Доста неприятно да ви кажа, но какво се прави, това е Fortnite. Та да, това ще бъде от видеото, надявам се ви е харесало. Искам да ви напишете в коментарите по-внимателните, които са гледали таймлапса, колко Silver Mini Lamy съм отворил. Та може да оставите по едно лайкче. Се абонирайте за канала с камбанка, ако искате да получавате нотификации за нови видеа. Support Creator-а да не забравяйте. Borkat-by the way. И да, до скоро!